такава музика. То там си хотелци. А, че от тако приема да бъдеш на някакъв? Това е. Първи основен признак на истинския духач. За тази музика. Да, духач. Какво е духач? Духач. Духач ли е духач? Аз мислях, някой, който ду, т.е. на английски прави нещо, хач. Хач е поколението, примерно на Мека, там на камъка, на голямата Кааба. Значи ду хач, че е съответен човек, който се поклонява. Той е духастри. Сега, в случая, тъй като не се вижда видичко. Кажи пак. Кажи пак, това е лошо. Не бъде, че не сте да хвана хубавка да си.